Здравейте хора, това е първа част на семейството. Ето хора. Така казах, че не може да си купиш втори лаптоп. Имаш 4. Кой ги направи? Но мама, те се щупиха. Не ми тук. Излизай. Трябва да попитам. Не. Отивам. Не знам. Мамата, защо ми дава да си купя втори лаптоп? Мислех, сега като дойде време за лягане, тогава ще открадна паките и ще ги взема и тогава ще си взема лаптоп. Най-добрата са. Малко ли беше? Това също мило. И най-накрая отивам да се прибирам. И сега трябва много да внимавам, да не ме хвана тази. Ти какво правиш тук, бе? Какво правиш тук, бе? Момиченце, какво правиш тук? Мамо, не. Просто парите паднаха си на земята и ги взе.